Здравейте, приятели! Аз съм Жоро. Днес ще ви покажа как се свързва един алармен звънец. Преди да започнем, е важно да разберете, че работа с електричество може да бъде опасна и да доведе до фатални наранявания. Затова, ако имате затруднения или не знаете как да извършите определена операция, потърсете помощ от човек, който има необходимата квалификация. Сега да започваме. Това е звънецът, който ще използвам. Той е с диаметър 75 мм и се захранва от напрежение 240 В. Удължил съм проводниците, които излизат от звънецът, за да ми бъде по-лесно, когато правя връзките в разклонителната кутия. От разклонителната кутия ще вземем захранване за звънеца. Другото нещо, което ни е необходимо, е един обикновен бутон, двуполюсен. С помощта на него ще контролираме звънецът. И не на последно място, ще ни бъдат необходими проводници, чрез които да направим връзките между бутона, звънеца и разклонителната кутия. Връзките между тях аз ще направя посредством клеми, но вие може да ги направите и чрез усукване. Както съм казвал, внимавайте връзката да бъде направена добре. Една недобре направена връзка може да доведе до редица проблеми, които са нежелателни. Ето как изглеждат връзките, които направих в бутона. След като сме готови с бутонът, е време да направим връзките в разклонителната кутия. Преди да започнете да правите връзките в разклонителната кутия, изключете предпазителя на захранването. След това направете двойна проверка с помощта на фазоуказател. След като сте сигурни, че няма напрежение в разклонителната кутия, може да започнете да правите връзките в нея. Първо ще направя връзка между живия проводник от захранващия кабел с единия от проводниците, който идва от бутона.
След това правя връзка между втория проводник, който идва от бутона, с живия проводник, който идва от звънецът. И последно правя връзка между неутралния проводник от захранващия кабел и неутралния проводник, който идва от звънецът. Ето как изглеждат връзките в разклонителната кутия, когато са направени коректно. Неутралният проводник от захранващия кабел с неутралния проводник от звънецът. Живия проводник от звънецът с единия проводник, който идва от бутонът. Живия проводник на бутонът е свързан с живия проводник, идващ от захранващия кабел. След като сме се убедили, че сме направили всички връзки в разклонителната кутия правилно, може да я затворим, да включим предпазителя и да тестваме дали звънецът работи. Звънецът работи перфектно. Това означава, че сме направили всички връзки коректно и няма никакви проблеми във веригата. Благодаря на всички, които останахте с мен до края на видеото. Ако ви е харесало и искате да ме подкрепите, натиснете лайк бутона, абонирайте се за канала ми и споделете видеото, за да може да достигне до повече хора. Благодаря ви и до следващия път!